Добър ден, уважаеми гости и жители на град Асеновград. Изключително ми е приятно, че и ние сме гости на този хубав празник, в този хубав ден. И искам да благодаря на агенция ВИЕН за поканата, че и ние сме тук днес с вас, специално в лицето на Володя. И да пожелаем на импресарска агенция ВИЕН все повече и повече успехи за напред. Здравейте от мен! Аз имам честта да познавам този човек от няколко месеца само и мога да ви кажа за тези месеци, че разбрах едно. Това е един много скромен човек. В днешно време такива хора са много малко. Много добър приятел, добър професионалист и въобще искам да обожая, че първия рожден ден нека винаги да е пръв навсякъде, и в което вярвам естествено. Така че, Володя, на добър час. Сега ще ви изпеем една наша любима песен. Младо вино си за мен, не споря. Много младо си за мен и виж, няма срок очи да те затворя и да чакам, за да отлежиш. Младо вино съм за теб, не крия, но опиташ ли ме ти веднъж? Женски устни аз ще те отпия и завинаги ще бъдеш мъж. Ще те пия докато си сърце да изгори. Ще те бия докато си лудо. Ще те бия и да съндори. Ако ще не стане земно чудо, ако ще сърце да изгори. Искам да съм твоя радост грешна. Искам аз за тебе да горя. Затова живота с не ти срещна. Затова небето ни събра. Ще те бия докато си лудо. Ще те бия и да съндори.
Благодаря и аз.